Здравейте, бе, уважаеми зрители на нашия канал, който умре, но вие ще го съживите, защото днеска ще отворим икона. Ние си пожелаваме някой бразилец да не е Ривало, макар че беше феноменален футболист. Може и Христо Стоичков в 90. Ще бъдем доволни, да не е Овермас. Искам Овермас, брат. И сега той се пази. Лаудроп не искам. Аре, аре, не казвай кой искаш, давай да отваряме. След това ще направим едно дерби на по 20 лева навързано. Не имаме кинти, празници, изхарчихме всичко. От 20 лева ще дадеш, ако те бия. Ей, мат, дайте прогноза, кой ще ни се падне точно сега от пака с иконите. Кажете си, кой мислите, че ще ни се падне. Не, това бе. Чакай малко. Да, затвори, че им получих. Ти да го отвориш. Айде, той ще го отвори. Айде, той ще го отвори. Той го направи това избиси. Айде, той ще го отвори. Айде са, брат. Дали да затворим очи? Не. Какво ще затворим? Не, няма да гледаш. То се вижда пак, бе. Вижда ли си? Иконата! Португалия! Уиш фигу! Не! Деко! Още по-лошо. Много лошо! Много лошо, бате. Деко, серия меко. Едно време ми вика, че приличам на Деко. Имаш нещо? Деко 8-7, бат 78 000 струва. Аз не знам този клип, че си изложиме да го качиме. Много лоша икона, бе, брат. Е, бат, това е трагично, бе. Той не става за използване. Не става за нищо. Не става за нищо. Беше добър футболист, обаче. Не знам дали знаеш. Не знам. Ама то в тази FIFA. И ми дай да направим дербито. Едно в едно. Едно в едно. Ело по-насам. Ело по-насам, бе. Скъпаняк. Са затворени очи. Какви затворени очи, бата, ще ми пуши по-ше 15 човека в защита. Абе, са затворени очи, бе. Отбор над 3 звезди, избираме са затворени очи. Лено, ти се искаш да вземеш Байер Мюнхен, там да подскачкаш. Е, с хора, които, човек, който играе с 20 човека в защита. Ама Максима. Аз ли ще бъда Алекс Метоев? Хм, ти си. Ти си то Джойси, бе, глупак. Да, искам да бъда Алекс Метоев. Алекс Метоев е пенерас. Той избира първо, да видим с кой ще се падне отбор над 3 звезди, ако се падне по-слаб, ще трябва да... 3 звезди по-е. Не са 3 звезди. Ими ари избираш пак от това първенство. Добре, Young Boys му се падна. Аз избирам. Етия. Е, не. Етия. Не. Иват, тук кой по-е? Тук са 2,5, 1,5. Иват, кой е, бе? Има 2-3 отбора с по 3. Ето, ето. Добре, играеме Копенхаген и Young Boys. Абсолютно почти равностойно дерби. Young Boys са с малко предимство, обаче, така като гледам. Копенхаген и Young Boys. Финална шампионска лига. Искам да си оправя съставите. Браво. Дерби, колкото да кажем, че играеме навързано 20 лева са нищо, приятел, но не имаме повече. Това ги уже. Фалирахме. Ай, отворихме Деко, който серия меко. Моля да отворим Деко, който няма да го използваме. Поне да беше нападател, брат. Начален съдийски сигнал на тази среща, драги зрители. Брата, тук е добре. Нищо няма да направиш, ти нямаш потенциал да направиш нищо, защото си лемур за малко да вкараш. Ей! Те не се ли чуват, бе? Не знам, бе, брат. Те се чуват, бе. А, по-тихо, бе! Изтрепам и двете. Двама ми и Вероника викат, викат, викат. Но ще е бой, защото ние имаме финална шампионска лига, бе, брат. Гей, как се блъскат тапаците, бате, тъпи, ма умни. Ебат тапаците. А искаш ли с Байер Мюнхен да ми чакалиш, нали? А е, а то ти си чакала, бате, ти сидиш с 16 човека в защита, бате, и чакаш само за контрата, нищо не те. Атака на Копенхаген! Нема ти, бате, защо всички са напред, не мога разбира. Айде нашите! Айде нашите! Не, нема що. Айде нашите! Не, нема що. Айде 1-0! Айде 1-0! Айде 1-0! Тъпи гола! Айде! Папай пацо! Папай пацо! Добре, че защитата ми беше 6 метра. Айде, сега ли си играеш, баце? Разбрах защо съм играеш. Сланах защо не бъде. Айде, Рацко! 1-0 за Копенхаген срещу Young Boys. Метни капел от сърцето. Ще те пръцам в допето. 20 лева ще бъда на пет. Аре, дай, че ще си на лапа, ще хапна хепи. Давай, давай, давай. Поредният ти момент гол. Е, това давай, човеку се радва. Няма да вкараш. Ти не можеш, не можеш, нямаш психика. Не, ти са 16 човека просто. Е, бате, добре. Ето, права на вратара. И пак късмет изкарал курва. Вратара ми спаси. Шиван. Как така ще ми викаш ти, аз съм ти списал от родилното. Ай, бе, бате, си вати курва. Аз съм те виждал на сран, на пикан и прочие, бате, реви. Той аз съм те виждал. Кога? Кога ли не? Ще имаш уважение, бе. Не, не заслужаваш, бате, като караш такива мълни гола. Ще имаш уважение, респект. Искам да имаме едно уважение, сп
Искам да почнете всички да имате уважение. Както аз имам уважение към вас и моите съотборници и колеги, така и всички ви искам да имате уважение. Искам да има уважение и респект. Уважавайте ни, имате уважение, ценете ни. Това е. Нищо повече. Не се карам, не държа висок тон, просто искам да има едно уважение и респект към мене и него. И целия национален отбор. Това е. Надявам се да сте ме разбрали. А, не, бе! А това винаги еш брой. 6000 метра. Е, добре, само можеш и да вкараш, ама има вкараш, брат. Ти си малумен. Добре, бе, изравни. Иди. Не страшиш. Иван, бой си изравнява. Кое, бе, само се си на местата. Защита да направя нищо. Айде, момчета. Ние сме. Ние сме, по-добри сме. По-добри сме и сме по-силни от всякога. Аре бе, как тази топка още е в тебе, бе? Е, почва са да се бута, да се такова, бате. Айде, мокво е, бе. Порените му педераски номерца. Айде, момчета, айде при почивката да го матираме. Не, от това сам не мога тича край. Мега елементарните пасове, мега елементарното всичко. Айде, момчета! Типа си много сложен, бе. Къде се намери толкова сложен? Един през първото по-време между дербито Копенхаген и Young Boys финал на Шампионска лига 2043 година. Е, бати, бате. Много интелигентно момче. Много добре си изказваш, харесаш ми. Човек само когато знае какво му е, само аз си знам какво му е. Малко ще тупне и с джойстика. Атака на Young Boys няма как да стане така, защото... Хайде 2 на 1! Нема що! 2 на 1 за Копенхаген! Добре, че моите не знаят къде се намират. Победа! И пак победа! Ние пеем само за победа! Айде, приятелю! Прави смени! Направо идва и да се сменяш! Вероника, идва и да играеш, ти си по-добра от този Пахотрон! Ей, Покемон! От Глобал стана Теленор, от БТК стана Виваком, само от тебе нищо не става, брат ми. Дай този микрофон по-близо, защото ти без това не говориш много. Този микрофон е за мен, защото аз съм певец. Бог ли ме наказа да те бием, бе? Всеки ден, Бог ли ме наказа? Много ги играем, бат. Много ги играеш. Нема, защото повече с 16 човека в защита, бат и няма минаване. Ей, това, така ги играеш, че си ебал майката. Той не може да нарочно да можеш да имаш шанс. Дай да ти видим твоята атака. Невероятна е тази атака, наистина. Харесва ми. Но тази атака е по-добра. Е, гледай, бата! Гледай, се бавен, бата! Стигаме, че потрошиш! Гледай, се бавен, бата! Той докато се такова... Не. Ти за 20 лева ли си? Абе, беги, изчезай, бе, бата! Просто пак ще се направиш, че играеш, ти не му играеш. Ти да не си за 20 лева, бе, брат. Ей, какъв пропуск от Дуспа! Е, бати, тапака! Ти му цъка 16 секунди по-рано да такова, гледай го и тоя момник. Добър си, бе, Алекс, бе. Да, аз пак съм виновен, да. И сега, възможност! Удар от волей и 3 на 1! Матчът приключва! Нема що, бе, пак педераска победа. Копенхаген побеждава Young Boys в финала на Шампионска лига и 20 лева са спечелени от Владислав Методиев, а Алекс Методиев ще има още време да се научи да играе тази игра. Но, когато аз съм играл, то още не се беше родил. Беше на баща му в младете. Така че... Добре, може и да вкараш. 3 на 2! Сега трябва да бавим време. Те съм крути и време ще бъде. Няма за кога, брат. Няма за кога. Губиш ги тези 20 лева. О, каква атака. Е, брате, как ще ви и съдята спря атаката. Нека видим статистиката. Все пак 8 на 8 удара. Първото по време, признавам, моят отбор игра по-зле. Но второто по време подобрихме играта и...
подобрихме играта. Прелео, победата е за нас. Изпуснахме и дуспа. Това е от нас. Деко Сере Меко се падна и взех 20 лева. За съжаление, от Деко не съм доволен, брат. Не можем да го използваме. А имаме ли играчи за друг? Къде? За друго SBC. Ти не мога да направиш никога това. На вас кой ви се падна от това SBC с иконата? Еми, това е положението. Хайде, беше ми приятно, до нови срещи на мен. Не. Момчето загуби, но аз печелих, защото съм шампион, шампион на народа. Педа съм му, нали, молата, сега ще взема колана и ще го удара аз. Ело тука, бе. Ще го обеса. Хайде, приятели, чао, дайте лайк, абонирайте се и цъкайте коментари, без значение какви, защото канала ме. Хайде. Бих сте много нормално, бе. Смешко. Въобще не беше нормално. Играчите ми бяха изтегли напред. Десният ми бек беше 60 метра напред, аз съм го оставил да отзаде. Всеки път те бия. Всеки път те бия. Всеки път по педераски. Веднъж не си ми бил нормално. Веднъж. Нема веднъж, когато да си... Бат, ти па нямаш па един път път си паднал с достоинство да кажеш, ето паднах. Нямаш такъв път, бе, брат ми. И сами ядеш от сладкото. Дай си ми 20 лева. Скъпаняк, това е много скъпо, това е 5 лева. Ти въобще не си го заслужил това сладко, братле.